Телефон. Снимам, ама пувката е нещо... Много е голям човек, над 20 кг. Тишина. Направо много е голям кан, 7 метра. Спокойно бе, брат. Много е голям кан. Това е над 50 кг риба. Ами... Гордата не знам, да бъде... 7 метра сега аз бурбурирам. Това е много вече. Това е голям кепиш. Голям е то, кепишто няма да прави. Остър кофе. Дай го тук, бе. Дай го тук, бе. Сети там. Сети там, аз се опитам да заснявам нещо. Спокойно, дръж го. Той ще се умори. Лошото е, че канджата не носи.
Ирландия, майка! Монстер Бич! Питерска! Ята! Ланго, браво, че! Значи куките издържаха. Сом ли това, бе? Не мога да прекарам така. Перешика! Айде! Скъпа ми пагона! Епа! Пак! Пак! Монстер Бич! И бахне! Йопка, е! Янко България! Епа! Бего е! Не! Това не е Исус, човек! Това не е Исус, е! Как се е заигнал? Какво се е заигнал, това е бахти ревата? Бах ти, прасет! Глед. Че съм? Ви не мога да се знаете кога рива вана ме! Диме, това е работа! Това е на 3 кила! Това е сериозна работа! Това ми мамата! Дали къде отиде? Чуля, тройки, мройки, всичко е вътре. Чай да го опънем тото остава. Това всичко е вътре, бе. Гледай как красавица. Не, това е много голяма. Е, бати, красавица. Е, бати, сама! Бати, до богата. Няма такова нещо, няма. Няма такова нещо. Това е 2 метра, сон, бе. Това е 2 метра. Е, бати, нивата, майка. Да, да има тази. Мале, бахте то бахте, бе! Да, снимки. Ба, къй снимки, бе, човек? Бахте, хубаво нещо не съм хотел да бъде. Ба, хубаво прикарваме.